Амира Илиева, позната още като Доби, обикновено момиче от Софийския квартал Дружба 1 и след броени дни ще отпразнува 22-я си рожден ден. За целта тя решава да подходи в крак с времето и да покани гостите си чрез популярната социална мрежа Facebook. Пишейки на така наречената шльокавица и изразявайки се не особено интелигентно, обяснява, че апартаментът ти е малък и няма място за много хора. Затова предлага, че когато се посъберат, може да отидат някъде другаде. До тук добре. Героинята на тази драма обаче допуска непростима грешка. Прави събитието си публично, споменавайки в него личния си адрес. Така, чрез несъумимия дух на българските онлайн потребители се създава верижна реакция и към събитието активно започва да се присъединяват хиляди желаящи да присъстват. Това разгневява бъдещата рожденичка и тя започва да отправя директни заплахи към неканените гости. Провокирани от нейните нападки, те превръщат невинното момиче в обект на подигравки. Появяват се множество фейсбук групи и усмиващи личността изображения и видеа. Оттам нататък всичко е история. Броят на посетителите на събитието надхвърля над 20 000 и продължава да нараства с геометрична прогресия, отклаждан от включванията на Доби. Накрая тя пише на натрадниците да се махат и че няма да празнува рождения ден, но вече е късно. Те ще го празнуват. Затова наш екип реши да разбере доколко българският гражданин е запознат с историята на Доби. Да, определено. Това е момичето, което беше направило в Фейсбук. Да, сещам се. Това беше това момичето, което събираха пари за него. Wow, okay. За Доби? Да. Не. Доби от Хари Потър? Не, само за това. Какво за него? Не. Доби? Да. Фейсбук ли е това? Да, чувал съм. За Доли? Доби? Да, във Фейсбук и не знам за какво става въпрос, иначе постоянно публикуват разни неща. Да, бе, верно ли? Ох, чакай, мълчи, ще ти извън, след малко нещо ме питат. Моби, да, нали ще идва в България лятото, аз направо нямам търпение. Това е супер яко, вече сме си взели билети, сме някъде около 10 човека. Направо не издържам, ще си вземе нови дрехи за това. Направо, ама изчакайте ли? Не. Да. Аз съм дружен. Чекам да рождение. Не знам. Двумесец още. Мисля да пропусна, доколкото разбрах е във Варна. Не, мисля да пропусна. Моля? Много се радвам, че точно това е въпросът, който ми задавате. Според мен това е спекулация, за да попречи на инициативата на BTV всички да почистим София и България въобще на 9 април. Ами, мисля, че не би трябвало да е като обществено достояние, че е рожден ден. Истинска история, просто създаде нещо. 22 000, включително и аз, да се включат в едно и също събитие, ей така на шега. Представете си, ако е нещо реално, примерно да почистим някаква полянка, 22 000 човека да се съберат на една полянка да я почистят. Въпреки различните мнения на хората, дали случаят Доби е реална история от живота на едно невинно момиче или просто ефтин пиар на дадена организация, само времето ще покаже. MBL TV и журналистите, обвързани с тази медия, не носят отговорност за моралните щети, които може да са причинени върху зрителите на този репортаж. Ой, мали Доби, не гони запата иде и носи салата.
Било краве сирене, братята, по-добро от шоколад.